да бъде името ти, Господи. Благодарим ти, че ни подаряваш и днешния ден. Благодарим ти, че ни забираш на вечерна молитва. Ние вярваме, Господи, че ти си тук между нас, да чуеш нашите нужди, нашите просби, нашите благодарения. Ти искаш да бъдеш с нас, в нас, да ни изпълва с духа си и да ни употребява за привличане нови душички, да се спасяват и да наследяват вечен живот. Амин. Господи, ние имаме роднини, близки, приятели, за които те молим, привличай ги към себе си, прибавяй ги към спасяващи. Господи, помогни ни, ето ни, употреби ни както на Тебе угодно. Помогни ни, Господи, като събираме, да вярваме, да уповаваме, да усещаме Твоето присъствие. Слава да бъде името Ти, предлагаме нашите домове, благослови домовете ни, молиме Те за подобни събирания тази вечер на всяко място в този град, страната ни и по целия свят, където се чете Божието Слово, където се разсъждава върху Твоето учение. Моля Те, благославяй нашите брати и сестри, особено ние, които са преследвани, гонени заради вярата, притискани, измъчвани, молиме Те за болни, за страдащи, за сираци, за вдовици и за всички ония, които са в утеснени и в нужда през тия студени мразовити дни. Молим Те да благословиш ония наши брати и сестри, които не могат да бъдат между нас, защото са настинали, болни. Бъди с тях там на болничните легла, привдигай ги, помагай им, Господи, слава да бъде името Ти. Молим Те за Твоята благодат, за хваление, за говорене, за слушане и най-вече за изпълнение на Твоето Слово, за да не бъдеме забравливи слушатели, а внимателни изпълнители на Словото Ти, за да имаме добър успех, където и да отидем. Благослови ни, помилвай ни, утеши ни, изобличи ни, изцери ни, изпаси ни, Господи, и спасени ще бъдеме и ще Ти въздадем хвала от устни, слава да бъде името Ти. Амин. Дава и Словото Божие. Дава и Словото Божие. Ако Исус сказа, той повеча на скрътаци, точно само веща. Изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог нас е всякога. Ти погледни към небето, като Авраам стои. Я веру, Бога, доминатор.
Амичек на света. Вярва Исус ще те роди, нежно като баща. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Скоро ще дойде в слава, сам царя зна света. Вярвай, кто иде да вземе верните в небеса. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог с нас е всякога. Чуден за мен бедения, кога Исус ме призвал. Слаб и отчаян се лутах греха, зарихнах и падах кастал. О, колко милост, любов в Христа, намерих сега в пълнота. Исусе мой баща.
7-4 от църквата прекрасна. От църквата прекрасна, градино моя светна, защо си тъй обятнала, как от светен защо си тъй обятнала, как от Христа.
четвърта глава от Светото Евангелие според Евангелист Лука, втора част. И слезе в Капернаум, Галилейски град, и ги получаваше в съботен ден, в съботни дни. И бяха смаяни от учението му, понеже словото му беше с власт. В синагогата се намираше един човек, който имаше нечист дух бесовски, и той завика с висок глас: О, какво имаш ти с нас, Исусе Назореецов? Дошъл си да ни погубиш ли? Знаете кой си ти, святи и Божий? Исус му запрати и рече: Млъкни и излез из него. И бесът, като го повали всред синагогата, излезе из него, без да му повреди ни най-малко. И ужас обзе всички и разсъждаваха помежду си и казаха: Какво значи това, дето той с власт и сила заповядва на нечистите духови и те излизат? И се разнесе слух за него по всички околни места. След като излезе от синагогата, той влезе в къщата на Симона, а тъщата Симонова бе заболяла от силна огница и го молиха за нея. Като се приближи до нея, той запрети на огницата и тя я остави. Болната веднага стана и им прислужва се. А при залих слънце всички, които имаха болни и разни болести, завеждаха ги при него и той, като слагаше ръка на всеки го от тях, ги царяваше. Излизаха също и бесове, и с мнозина със вики казваха: Ти си Христос, Син Божий. А той ги мъвреше и не оставаше да казват, че знаят какво той е Христос. И когато настана ден, той излезе и отиде в самотно място, народът го търсеше, и като дойде при него, задържаше го да си не отива от тях. Но той им рече: И на други градове трябва да благовестя царството Божие, защото за това съм пратен. И проповядваше в синагогите галилейски. Амин. Така може да седне. Отиде в Капернаум. По-късно той ще укори Капернаум и ще каже: Капернаум е, ако чудесата, които беха станали в тебе, беха станали в Содом и Гомор, те биха се покаяли. Значи ето, започват чудеса в Капернаум и затова и то какви чудеса, нали? Но ние пак казваме, че вярата може да насърчи вярващите, но тя не прави вяра. Това чудесата не правят вяра. Вярата правят чудеса. Чудесата може да насърчат вярващите, но невярващите гледат и затова мнозина считат, нали, че ако стават чудеса сега из България, мнозина ще повярват. Те си търсят начин да ги обяснат. Фарисеите търсиха начин да ги обяснат и накрая ние ще видим какво ги обясниха, че чрез началника на бесовете, чрез дявола, нали, царява болни, знаеме за Исус, че се носи, атеистите проповядват, че Исус е бил от 12 до 30 години в Индия, там се е научил да прави чудеса. Хитлеристите пак говорят там, че Исус е бил в Сирия и там се е научил в Сирия да прави от 12 до 30 години да прави магии и сирийски магии. Не може да се угоди на хората, или вярваме, или не вярваме. Но тук е много интересно това, че този бесовете познават Исус. Те знаят кой е Исус. Те знаят. Но какво знаят? Знаят, че Той не е само спасител, не е само и целител, но е и мъчител. Той ще мъчи бесовете в съдния ден. Защо реагираха така? Защо реагираше този обладание в синагогата?
Защото присъствието на Исус е мъка за бесовете. Те трябва да изчезват, да се махат от Неговото присъствие. Защото Той за бесовете е огън, който пояжда. Същото е положението и с християните. И затова не се чудете, когато някой обладан или някой атеист не може да ви понася. В него има друг дух. Вие може би чухте там Димитър, който беше обладан на Булина Ливада, изкрещя там пред Авона. Мразяте, мразя го и Димчо. Много ви мразя. Димитър не ни мрази. Беса ни мрази. Имах един началник, не, партиен секретар беше на монтажа и дойде там в бригадата, почана се кара с мене и аз не мога, казвам му, кой иска да бъде, гледай си работа там. Той взема един чук, удари по масата там, по една ламарина и побегна по пътеката. Вбесяваме твоето спокойствие! Нищо не съм му направил. А защо бягат? Ако Господ е с нас, така ще бягат бесовете от нас. Ще бегат и от тия, които са около нас и ще излизат и ще изповядват, че Той е Сина на Бога, Исус Назореец. Затова изповедта не е достатъчна. Един християнин може да каже, аз вярвам, че Исус е Сина на Бога, Исус Назореец. Какво още трябва да има в нас, за да е достатъчно? Трябва да изпълняваме това, което Исус казва. Защото, какво казва там един от апостолите? Ти вярваш, добре правиш, но и бесовете вярват и треперят. Ето, те треперят. Ето, тук виждаме, че това треперене го има в бесовете. И затова трябва да знаем, че така ще реагират бесовете, когато ние нали, се срещаме с обладани и безнуеми. И затова казва апостол Яков, какво трябва още. Освен вяра, трябва и дела от вяра. И за съжаление, много евангелски проповедници казват, че делата не са важни. И те са последователи на Мартин Лютер. Нали, Мартин Лютер е реформатора. Те са негови последователи и казват, Мартин Лютер, даже съм чувал такива и съм чел някакви такива, че Мартин Лютер не обичал посланието на апостол Яков и затова в неговата Библия го е слушил накрая. След като, нали, след посланието към евреите и след това го е слушил накрая. А той казва, не може да разделиш вярата от дела. Ако ги разделиш, не си християн. Щото и бесовете вярват, и треперат. Не може само с дела да се спасим. И неверие. И много хора може да си мислят, че не вярват в Бога, но те са добри. Те ще дадат много пари да се направят църкви, манастири, да се раздадат на сиромасите и след като извършат всичките тия добрини и кажат, о, Исус Христос, о, не, това е легенда, не ги ползва. Тия дела не ги ползват. Делата трябва да се правят от вяра, да се правят в името на вярата. Нека да дадат за църкви, за манастири, за училища, но да го правят в името на вярата. Така че делата сами не могат. Нали, Мартин Лютер дава пример, че от пламъка не може да се раздели топлината и светлината. Ако гори един пламък, едно дърво, не може да отделиме топлината от светлината. Сега може да има такива техники, нали, да пламъка да го изолират, той да свети и да нема топлина. Но топлината пак ще бъде вътре. Не може.
Така че уния, които казват, аз изповядвам, че Исус е възкръснал, аз изповядвам, че Исус е Боже и няма проблеми, има проблеми. Ако не изпълняваш това, което Исус казва, това, което говорихме и миналия път, нали, той за... не е ли той сина на дърводелеца, кои са майка ми и братята ми, уния, които слушат Словото и го пазят, и го изпълняват. Това значи и го пазят. Защото има такива, които го слушат, но не го изпълняват. Те не са му брати. Или изпълняват това обратното на това, което той говори. Какво е това учение с власт? Вижте, беса какво направи. Повали го насред синагогата, излезе от него, без да му привреди, навреди най-малко. Сега има много хора, които евангелизатори, екстрасенси, които като кажат така и хората се повалят. Такъв случай имаше и в НДК-то и няколко души, които са мои, нали, приятели, роднини, лежаха там на земята и викам ти защо излезна? Ами да ме освои Господа цигарите. Остави цигарите. Не съм. Ти защо излезна? Ами защото чувам гласове. А изчезнаха ли гласовете? Не са. Това падане какво е? Това падане чудо ли е? Чудо е, че са паднали. Ама когато Исус каза там и на онова момче, дето баща му го доведе, ако може стори нещо, какво му каза Исус? Ако можеш, повярва. Затова казвам на ония, които проповядват и по телевизия, християнската телевизия, а Божиите изцеления и Божиите милости са безусловни. Това не е вярно. Ако можеш, повярва. Ако не повярваш, няма да стане. Господи, помогни на моето маловерие. Помогни на моето маловерие. И Господ му помогна. Но той изповяда вяра. И тия, как така идваха тия, ето от всички места и Господ ги изцеляваше и мнозина, които беха хванати от нечисти, от бесове, също изповядваха ти си Христос, Син Божий. И обърнете внимание, той не им позволяваше да говорят. Защо? Защото те ще кажат една истина, че е Син Божий, след това ще почнат да лъжат. Значи бесовете, не техната главна характеристика, че са лъжци, че лъжат. И затова не бива да се разговаря с такива, които изговарят. Демонизирани хора, които изговарят някои думи и ти да схванеш на въдица и стих да говориш. Те точно това искат. Те точно това искат да влезеш в контакт с падналите ангели. И разнесе се слух за него по всички околни места. От синагогата Исус влезна в къщата на Симон Петър и неговата тъща лежеше болна от силна огница, силно възпаление, висока температура, много висока температура. И го помолиха за нея. Като се приближи до нея, той запрети на огницата и тя я остави. Болната веднага стана и им прислужваше. Какво означава тая висока температура? Ами означава, че той е дух. Той е дух, който предизвиква тая висока температура. При мен живееше леля ми, сестра на майка ми на времето, и една зима дигна 41 градуса, даже над 41 градуса температура. И аз се обадих в Пирогов и те пристигнаха, един възрастен лекар. Това беше по това време, но тогава за няколко минути бърза помощ беше пред вратата. И той сложи температурата, но
техен термометър 36,7. И викам, може би мисля, че съм излъгал, ето термометъра е тук на маса. Той вика, не си ни излъгал, аз знам. Аз знам, че температурата може да се дигне за 2 минути и да падне за 2 минути. Лекарите го знаят това. Какво означава това, че нали, докато нали, бърза помощ идваше, ние с Леля ми се молихме. И явно Господ я е докоснал като тъщата и оп, след 5-10 минути 36,7. И те и назначиха там някакво лечение. Вика, не се притеснавай, знаеме това, че температура може да се дигне много бързо, а и може много бързо да спадне. Ето го. Исус плезна, докосна тъщата на Петър и изчезна огницата. Затова много често някои болести, които ние ги мислиме за... Впрочем, голема част от болестите са присъствие на болестни духови. И затова е, когато се молиме, добре и да ги гониме. Болестни души, напусни тялото ми, напусни органа, който е заболял. И така тя стана и им прислужваше. И при заник слънце и на други места има в Библията много интересно, че точно при заник слънце, когато водат такива беснуеми, те почват да крещат. И аз съм свидетел на един такъв случай, точно при залез слънце. Доведаха едно момиче у нас и ние бяхме събрали там братовчери и роднини и започваме да говориме, слънцето заидеваше и както говорихме, тя изпища и падна на земята и там моите роднини. Я служиха на стола, нали аз съм го описал този случай в Израел чрез вяра. И аз обаче бех гледал един филм, много скоро предния ден ни беше, предната вечер, имаше едно кино Култура и там имаше един плакат как в Америка гонат дявола. И това ме заинтересува, и аз отидах да видя как в Америка гонат дявола. И там показаха една евангелска църква, и както си седеше едно момиче на първия ред, почана крещи. И пастирът слезна оттам, хвана и главата, те я държаха другите за ръцете. Хвана и главата и тя издава и дойде на себе си, той се качи обратно. И по същия начин това нещо се повтори с нас. Сестра ми и там от братовчедите я държаха здраво на стола. Аз се хванах за главата, в името на Исус напусни и за сега се отпусна. Обаче какво стана? Една жена, която живееше до нас, в този момент си е простирала дрехите на терасата и е паднала и от тогава започва да припада от епилепсия. Кой е направил духа? От това момиче в нея. Минаха доста време, може би 40 дни и тя дойде дома, радостна, днеска е 40 дни, не съм припадал, слава на Бога. Обаче дявол настрои баща и майка й срещу мене. Така че той не спи. И трябва да сме много внимателни, затова Исус казва, иди си, никого не казвай. Ние видяхме, че много хора, които Господ ги цари, нали, от тумори, от раци, от много тежки заболявания след това. След 5, 10, 20, 30 години болестите се върнаха, защото войната продължава. И поради нашето неразбиране и невнимание. Иисус казва, като излезе, злият дух от човека отива в безводни пусти места, не намира покой и се връща.
И те започнаха да говорят срещу мене, ходили при баща ми и казали му, твоя син е завел, как не го е срам, твоя син е завел, вика дъщеря ни там в една евангелска църква и там са бутствали с нея. И баща ми, как не те е срам, а викам, татко, ти не познаваш ти и сина ти бе. Ти верваш ли го, че това ще го направи? Те дойдоха ли да видят в евангелската църква, че там блудстват младежи? Но те се настроиха също. И започнаха да проповядват. Господ не я изцерил, един лекар на Волгоград има там клиника за психично болни и даде едно лекарство и от това лекарство тя оздраве от белите хапчета. И гръмна, нали, роднини, близки, некви бели хапчета, от тия хапчета е оздравяла. И ето, аз се провалих, като казах, Господи, каква полза, ако един бъде освобождаван, а друг бъде натоварен? Каква полза? Защо се молих аз и защо трябваше това момиче да бъде освобождавано, като друга жена от същото заболяване падна. И тогава чух. Ако се разкаивате за някакво благодеяние, ползата от него се губи. И веднага след това мое изказване, духа от оная жена се върна обратно върху момичето. Въпреки това, тя дойде и сплака дома, бех и дал едно евангелче, баща и замал евангелчето, подигравали се там с Господ, но тя дойде и сплака, молете се, молете се пак. Ние отидахме, Бачо Кирва отгоре имаше сестра Мара Димо при една сестра. И тук искам да кажа на нея, които казват, че това са идоли, но тя, баба Мара Димова, 50-на християнка, новородена, кръстена, имаше така дарба, че Господ и говореше директно по едно-две изречения само. Иди кажи на пастерите, че кой да влезе в небесното царство е моя лична привилегия, а не тяхна. Те да внимават, те да не видят, защото те събрали, говорили пастери, баптисти, 50-ни, тия православни, те нема да влезнат. Те нема да влезнат. И като отиваме при нея, баба Мара имаше, знаете, тая картина, Исус Христос пред ръцете на един камък е сложил така, моли се, луната е изгрела така, на една гора, и тя, когато застана на вратата, това момиче застана вратата и като погледна картината, гледа се в картината и изведнъж изпища и пана на земята. Идол ли е? Дойдоха едни брати от Плевен, художници. Ау, брат Петре, какво е това? А викам картина Исус Христос, Гецеманската група. Ма това е идол. Ма какъв идол, бе? Какъв идол? Вие имате ли такива картини? Не, ние нямаме. А имате ли евангелски календар? Е, имаме. Е, там на всяка страница има такива картини. На всяка страница, на всеки месец има такива картини. И като падна на земята и почна на пищи, аз застанах над нея и казах, Сатана, в името на Исус, напусни, излез от тялото на Мария. Вън! И беса проговори, и затова не трябва да ги слушаме, проговори и каза, няма да излезна. Ние сме двама. Тогава викам, и двамата вън. Първия влиза, разбутва къщата и тогава аз влизам. Тогава аз може да влеза, къщата е разбутана и тогава да влеза. И двамата вън. Викам, махай се, че като те удараш и те залепа за стената. И там имаше 3-4 сестри от 50. Ао, брат Петре, моля ти се, не се занимай с тези работи. Викам, млаквайте.
Знаеш ли в чо име ти заповядам да излезеш? Ти знаеш ли какво означава името Господ Исус Христос? И тогава това бе. Моля ти се, не ме мъчи! Моля ти се, не ме мъчи! И това за мене беше първия случай на такъв случай. И по този начин аз се излагах. Аз се излагах, че момичето иска от мен да не го мъча, да не се моля за него. И се дръпнах настрани. И то се лека по лека се надигна, окопитица. И си тръгнахме и заедно с брат Иван бехме от Герман. Излезнахме от там и точно при Нараковска и това беше тази скоро ремонтираха преката на Раковска там трамвая до операта. Дондуков, да. Абе, но ето 3-4 сънища все там се сънува. Все на това място. Изведнъж тя ме хвана за ръката и полете да падне върху... Имаше тогава един показен магазин там на нали, банани, портокали, никъде не беше в България. Сега не викаме, И по време на комунизъм беше пълно. Къде беше пълно? Показен магазин и там може да купиш сега, да си купиш с долари. Да си купиш портокали и банани. И тя полетена там и нали, аз пак казвам, в името на Исус излез от нея. Обаче тя се отскубна от ръката ми и побегна. И като побегна, мина Раковска и там пред операта извиках аз на стой! И тя се закована. А брат Иван казва, моля ти се, не го гони, моля ти се, спри, не се разправи. Защо бе? Абе, с много силна власт викам и говори на ухото. И вече ще кажа, влизай, разреши да влезна в теб, кажи да влезна в теб, кажи да влезна в теб. И вече вика, ще кажа, влизай. Затова моля ти се, не се занимай. Тогава, през тая нощ, сънувах сън. Сънувам, че влизам в една къща и това момиче там в тая къща и казва, тук идва един демон, вика и ме мъчи. И извика. Ето го, ето го. Влиза в къщата един мъж и аз го подгоних и се повтара разговора, който беше през трамара. Няма да излезна, ние сме двама, излизай, знаеш ли в чой ме ти заповядам да излезнеш? И той, прозореца на тази къща беше с едни на село обикновено от старите къщи, имат такива с едни фи железа, нали, направени така, за да не влизат кърци. И той се промощни там през железата, излезна отвънка, единия му крак е вътре, само кръка до коленото, вече е излезнал и вика, моля ти се, не ме мъчи. Значи ме излъга. И той, като се дръпнах аз навътре, той влезна вътре в къщата. И аз го питам, ти защо мъчиш това момиче? А той отговори, омръзна ми да се бия с бесовете, тук идвам и си почивам. Това беше сънът. Бесовете се бият едни други. Те са в постоянна война. И тогава, разбираш, аз разбрах, че ме е излагал, молихме се отново, тя се възстанови, отида на работа, започна да работи. Обаче след известно време родителите продължаваха, ходиха при Ванга. Ванга им казала, че като се ожени и почне да живее по-лъв живот, ще бъде освободена. Ожениха я, нали, там по някакъв начин намериха, ожениха я и тя отново се влуши. Отново се влуши и
Ян Америка, нали, ударена някаква катастрофа при неизвестни обстоятелства, казах кмета там на селото, е загинала. Явно той е тръщнал имало там. Разбирате ли какво правят роднините и родителите? Ние ще я заведем при Ванга, тя ще каже как да бъде изцелена. Къде я заведохте? При дявола. Как дявола да каже как да бъде изцелена? И като ги говориме тия работи, а вие не признавате Ванга, тя е българската пророчица, тя е светица, никаква светица не е. Ванга е майосница. Толкова. Ванга говори с умрелите. Един мой познат, мой чезна на времето касетофона, той отиде при Ванга да му каже къде е касетофона и тя му казва. Сега е дошла, вика, баба ти и тя ще каже къде е касетофона. Ма чакай, аз не съм дошъл да говоря с баба ми. Баба ми е умрела. Какво ще ми каже баба? Не, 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 баба ти ще каже къде е касетофона. Разбирате ли с кого е говорила Ванга? И какво казва във Второзаконие? А които говорят с умрелите, са гнусни пред лицето на Бога. Гнусни! Да не ми си сърди пламен, нали ще чуе. Неговата майка си говори с мъжа и идва вечерно. Е, тупне го по рамата и ставай да си говори. Имах един братовчет, той почина, жена му Райка, вика Пешо, отдолу към Марци, вика с мене стана нещо страшно. Какво бе, Райке? Абе, като умра, Петър, вика, и той Петър се казваше, братовче ти, вика нощно време, дойде, вика и Райке, давай да си говорим. И си говориме. И аз го викам, като за вечерно време, към 12, викам, Петър, тук ли си? Тук съм. Обаче един ден, като ме натисна, вика, почна да ме души и като почна да крещи, ме викам, Петър, биеше ли те турмо? Ма не бе, не, не, не ме е бил бе, бе, толкова добре се разбирахме, но това не е Петър бе, Райке. Е, кой е? Ме викам, това е дявола бе, това е Сатана. Ама нали умрените? Се движат, не могат да се движат. Има... Исус казва за този Лазар, че има голяма бездна, пропаст, не може да се разхождат. И като четете такива свидетелства, които идват главно от братска Русия, от руските окултисти, една служителка в КГБ, отишла на небето, после я завели в ада, от ада се върнала тука, па пак отишла на небето и такива работи. Не мога да се разхождат. На лево и на десно. Ми нали са разузнавачите за това? Против го вика, защото са разузнавачи на всякакъде. Те се бутат и... КГБ се бутат и в рай, и в ада. Клавдия Василевна, аз съм я запомнил, и се помоли, Господи, кому служи Клавдия Василевна? И чувам, на КГБ. И това се печаташе в маса, такива и се пръскаха по православните църкви. Клавдия Василевна, чули за Клавдия? Клавдия Василевна. Клавдия Василевна, е това са окултисти, не им вярвайте. Книжката на Иликата в църквата. Кой? Книжката, където е в църквата на Иликата. Не се сещам за... За оня човек, за една жена, която е умрял мъжа и тя за 6 месеца си говори с него, той е дошъл в стая. И това стои в църквата и Иликата, вика, тая Божия книга. Тогава в правец. Аз път не обърнал внимание това. Че той си идвал и си говорил. Той нали вика, че всичките книги са му чисти. Ама и никъде. Ти извади една книга. Да. Почна да я четеш и там намери... Точно същия случай. Окултизъм. А и тя беше руска, ако не се лъжи. Български писател не. Български издател, ама е станал в Русия. Русия.
Сестра ми, за съжаление, даде ми една книга да чета и аз почвам да чета. Една жена пътува в влака и като слиза от влака, с нея стига, слиза един младеж от същото село, в Русия се развива събитието. И нали, си говорят по пътя и се разделят, нали, тя си тръгва вече към къщи, лека нощ, лека нощ. И на другия ден среща майка му на това момче и казва: абе, с нощи дойдохме с сина ти, вика, пътувахме заедно. Бе, къде сте пътували? Ма заедно слезахме от влака, бе. Ма как ще слезете заедно от влака, бе? Сина ми е убит на фронта, вика. И коментарите. Ето, виждате ли, душите съществуват, те идват, те са. Какво е това? Окултизъм. Окултизъм. Какво представляват тия роднини? Бесове! Бесове! Нема да дойде баща ти, майка ти. Може ли да сънуваме роднините? Може. Това е съвсем друго нещо. Господ ти дава този образ на роднината ти, за да му повярваш. Една, като говорих така, една сестра Райна, на Стоил, сестра му вика: добре де, а тогава защо ние сънуваме нашите роднини, ако идват дяволи? Викам: сестра Райна, и къде е Стоил, брат ти? Ами Стоил е в Америка. Ами ако не идват, вика душите. Ами викам: ти сънуваш ли го, Стоил? О, много често. Е, Стоил дойде ли през нощта от Америка да си говорите на него? Е, какво искаш да кажеш? Ма не е дошъл Стоил. Ама душата му ли дойде? Как дойде? Ма как душата му? Той трябва да умре, за да дойде душата. Бог ти дава този образ и тая картина, за да повярваш. А не че душата на еди кой си е дошъл да си говори. Нали? И какво става понекога? Раздават цигари там някои жени по камарци. Абе, вика, мъжа ми вика, каза, че му се пушат цигари, да раздадем тук цигари. Ела, си хапни нещо, че е бил много гладен. Да хапне и той, вика, ма той не мога да хапне. Защо? Ами защото няма зъби. Той няма ни зъби, ни стомах, как ще хапне? Е, добре, защо го правим това? Да си спомним за този човек. Това е по-мен, се казва. Спомен. Да си спомним. А не че ядат. Бехме на едно погребение и свещеника горе във влада казва: абе, не слагайте на земята, бе. Ама не, той, аз го сънува, че е гладен. Абе, как е гладен? Той няма да еде тук от земята, да ето го слагат. Обаче те не го слушат. Той им говори човека, а те си продължават, слагат хляб там, сипат жито отгоре на земята. Вика, той няма да яде, бе, разберете, бе, хора. Обаче народа знае. И затова тия бесове и духове по най-различен начин лъжат. Един мой колега, почина баща му, и той дойде сутринта след погребението, вика: абе, Петре, вика, нещо стана с мене, много съм оплашен. Вика, аз вярвам, че има Господ. Ма след погребението на баща ми, вика, ние живееме на четвърти етаж на Красно поле, в Красно село, в един блок. И след погребението аз съм си полегнал леко така. И изведнъж, вика, се появи образа на баща ми отвънка на прозорец. И аз ми настръхнах косата, зарадвах се, нали, че баща ми е жив. И веднъж, като се измени, вика, образа му, ама толкова страшен, че вика: аз съм мъж, баща на две деца, и се подмокрих от ужас. Викам: Иване, баща ти мразеше. Ма как, бе, той си даваше живота за мене, бе, аз съм му един син, единствен син.
Е, вярваш ли, че баща ти ще го направи? Е, кой го направи? Ами, Сатана, дявол. Ама как бе? Ами, те така. Приема образа на баща ти. Вие сигурно знаете за тая... Варна имаше една екстрасенска, където казала да и се яви дявола, да го види. И той показва един кордон, редица от мъже, от най-красивия до най-грозния. И я пита, в кой образ искаш да ти се ява? Разбирате ли какво мога да направя лука? В кой образ искаш да ти се ява? Затова Исус ги смъмреше, не им даваше да говорим. След като настана ден, той отиде до самотено място, започва да се моли, те пак го намериха и искаха да се върне пак в Кафернал. Но той им рече, и на други градове трябва да благовестят Царството Божие. Защото за това съм пратен и проповядваше в синагогите галилейски. Главната задача на Исус идването е да проповядва Царството Божие. Да приемеме Царството Божие. Отче наш, който си на небето, да дойде Твоето царство. Да дойде Твоето царство. Това е главното, което ние трябва да искаме и това да проповядваме. Да дойде царството Христово, царството Божие в нас, в нашето сърце. Ето царството Божие вътре във вас. А изцеленията, а освобожденията, а спасенията придружават благовестието. Главната цел е благовестието. Главната цел. Нас не обвиняват, че ние се занимаваме само с изцеления. Не е верно. Ние проповядваме, четеме Евангелието от Матея 1 глава до 22 глава на Откровение. Редовно караме наред и се занимаваме с това Евангелие. Не се занимаваме само с изцеления. Но и царенията трябва да придружават повярвалите. Те трябва да ги имат. Това са чудеса, които или личби, както са наречени там в Марка, които трябва да придружават благовестието. Тогава благовестието се потвърждава, че е правилното благовестие, че е от Бога това благовестие, а не само теория и само приказ. И така, повярвалите, трябва да ги придържава. Изгонване на бесове и изцеление на болни. И това са именно чудесата. Знаете, че апостол Павел казва, че има такава дарба, чудотворство. Всички изцеления, които ги има в Новия Завет, прогледнал, слепороден, глух, заеклив, изчезнал, освободен, всички тия чудеса от неизцерими, невъзможно за изцерение, са чудеса. Всичко това са чудеса. Защо? Защото човека не може да ги направи. Освен другите чудеса, които той ходи по водата, по морето, това е чудо. Може ли някой академик, ето брат, попитах и тия твоите професори. А вие като сте големи професори, академици, мога да ходите по водата отгоре по морето. Нали всичко знаете? Нали знаете всичко? Това са чудеса, които Господ ги прави. Тия чудеса, разбира се, има хора, които Господ ги избрал да бъдат с такива дарби, да вършат чудеса, сигурно. Наскоро ще дойде свети, Николай Мирликински е вършил чудеса, като е спасявал давещи се моряци. Как ги е спасявал? Не се е хвърлял там да плува с тях. Или други подобни чудеса са правили. Елисей, на един му пада
брадвата в реката и той и изплакал пред него. И какво направи Елисей? Простре си там това тоягата и оп! Железото излезна отгоре и почна да по... Чудо ли е? Ми чудо е. Защо? Защото Бог командва всички сили в Вселената. Да. Един ден слушах. Божие чудо. То... Божие чудо е това. Това... По молитвите, но... По молитвите, но Бог го прави. Човека не може да, нали, да каже тая братва да изкочи навън. Той може да каже Господи, в името на Исус да стане. Така че чудесата ги прави Бог. Но православната католическа църква ги нарича тия хора, които са се молили за чудеса и те станали чудотворци. Нали? Един чудотворец, друг чудотворец, но наистина Господ ги употребял. А по времето на Елисей, едва ли некои друг, ако беше казал да излезне брадвата, щеше да излезе. Защо? Защото него го определил за тая цел. И така, нека помним, че ние сме призвани да занесем Евангелието, благовестието, а и целението, освобождаването и други неща трябва да пробват да придружават благовестието. И понеже ние се молим постоянно за изцеление, има и други условия, които когато няма изцеление, трябва да призовеме. Първо, болният трябва да се моли. Ако няма резултат, трябва да призове църковните презвитери, да го помажат с масло, да се молят. И обърнете внимание на тия думи. И молитвата, която произлиза от вярата, ще привдигне страдалеца и той ще бъде изцелен. Молитва, която произлиза от вярата. Не може само молитва без вяра. Нали? Какво означава това? Това означава, че той, който е болен, трябва да вярва, че Бог ще го изцели. И той, който се моли, трябва да вярва. Исус казва, ако двама се съгласат да поискат нещо от Отца, ще им бъде. Ама ако са съгласни. Ако той, който се моли, вярва, а той болният казва, абе да опитам, аз не вярвам, ама да пробваме, може па да стане. Няма да стане. Такъв човек, казва апостол Яков, във всичкия си живот е неуреден. Той, който се съмнява, трябва да вярва, че Бог иска да го изцели, че Бог може да го изцели. Трябва да вярва. И той, който се моли, също трябва да вярва. Защото има хора, които не вярват. Те го правят, те те помазват, ама не вярват. Нали? Ето, аз съм свидетел на такива хора, които свещеник или пастир, който, абе, я не ми говори. Я вика, не ми говори за тия царени, тия чудеса. И така ние вярваме, че и днес, и сега, и сега Бог върши чудеса. Но трябва да бягаме от тия бесове, които мъчат, тормозат, лъжат хората, лъжат хората, за да се отклонят от пътя на вярата, да се усъмнат, че Бог ги обича. Помнете това, дето казва апостол Павел. Тоя, който не пожали собствения си син. Собственият син не го пожали за кого? За нас. За нас. За нас. Как така ще ни отхвърли? И ще каже, махите си вие, нечестивци. Защо? Защото не сме много свестни и много добри. И пак, нали, говорихме по този въпрос. Го казвам като пример. Представете си, че сте баща на 10 деца. 5 послушни, 5 непослушни. Но те са ви синове. Господ съжалява, че тия деца са непослушни. Но те си са му синове. Тех може да ги пердаши, да ги бие, да ги наказва, да ги вкара в пътя, докато другите ги благославя, да ни помага им да израстват. А кои са тия непослушни? Еми, дето не искат да слушат това, което Господ им казва. Кои са тия непослушни синове на Бога?
Ами те, които Бог казва да направим това, ние правим обратно. Е, това са синове и дъщери, които Господ казва, прави това, ние правим обратно. Ами Господи, защо това така? Ами е, така е. Добре, да не философстваме много. Ако имате въпроси, казвайте. Ако имате да допълните нещо, казвайте. Нали, ако имате свидетелства, казвайте, имайте пълна свобода. Ако имате нужди, казвайте, не се притеснявайте. Искам да ви кажа, че в събота се молихме, вие не знам дали разбрахте в събота, за тия двама мъже от Виена, Петко и... Как се казваш? Милчо. Не знам дали разбрахте, тия двама мъже са хомосексуалисти. И двама. Не знам дали завлезахте и те говорят малко като жени, такива. Но, когато се молех за тях, усетих такова помазание. Такова помазание за тия нещастници. И Господ ги обича, иска да ги освободи и да ги развърже. Аз вярвам, че ще ги развърже, ще се оправят. Те са слушали едно мое свидетелство за освобождаване на такива хора, които се ожениха за един от 50-та църква. Той се ожени, има дъщеря и си има семейство. Бог го освободи от този демон. Бог обича човеците, колко ни да са паднали и нечисти, но вие видяхте един плака пред цялото време, задавяше се от сълзи и тогава, нали, аз ви казах, че ви дах едно видение, нали, до амвона преди стълбите, изведнъж блесна една светлина сутринта и там видях един, може би, около 2 метра мъж, много красив, и от неговата светлина побеля църквата. Всичко блесна и побеля. Той се обърна към хората, само се усмихна и видението изчезна. Какво значи това? Там е, до амвона, тук е, повярвайте му, тук е. Ма ние не го виждаме, ма той не се вижда, той е дух и истина. Много важно е доверието, наистина, към Бога. Доверието не е да вярваме за събитието, да вярваме за конкретното изцеление. Да повярваме в Бога, да му се доверим и тогава нещата се развиват според Неговата свята воля. Ако му се доверим наистина, от сърце, в дълбочина. Искам да свидетелствам, някой ще каже дребно нещо. Предните дни, като беше така доста студено под нулата, излизам и тръгвам за работа и вратите са като заварени на колата. На колата. Не мърдат, отключени, нали всичко. Не е да е замръзнала гумата. Просто не мърда. И направо съм безпомощен. В един момент си казваме, безпомощни, Господ е мощен. И вратата, която съм е дърпал 10 пъти, почукла, какво ли да съм е правил, да се размести нещо, да това. Следващия момент само е пипвам и тя се едно, че съм е отварял много пъти, никакви следи, ни от замръзване от нищо. Няколко пъти така. На следващия ден, на по-следващия, забравям и пак почвам да се ядосвам. И след малко, благодаря ти Боже за всичко това. Дребни неща са, но са насърчителни, защото Той е навсякъде, във всяко е готов да ни помогне. Да ни помогне винаги. С молба за молитва за 48 годишна Каролина, болна от рак, с разсейки по цялото тяло, за искрено покаяние и церение, сестра Христина от Варна. Ами Каролина, мирния договор да се изповяда, да признае греха си,
Ние се молим за Каролина. Обаче, ако тя не вярва, ние ето това говорим. Кажи. Ами, аз искам да благодаря на Бога, защото... По-силно. Искам да благодаря на Бога, защото не искам... Се молих ли? Съм? Да, хората, изследвай ли всичко окей? Благодаря на Бога. Това Бога, добре си. Ами, ние казвам. Ами, вчера по тълното вървяхме по шостето и имаше мъгла и в един момент аз правя една крачка надясно, и една кола минава покрай мене и аз викам Господ да благословя, че така бавно кара и някаква жена пристига срещу мен и казва изобщо не се виждате и ако щяла да ни блъсна, ако е карала малко по-бързо и благодаря на Бог, че ме опази. Просто направих една крачка и колата мина. Излизайте с молитва. И тя каза, че трябва да имам нещо светло отражателно. Казаха в Пирогов, че първият ден след... Заледяването 150 души са отишли в Пирогов с потрошени крака и ръце. Абе, молете се като излизат. Ама всеки си мисли, че за него няма да се случи. Чека, абе, то, кой ги знае тия, дето са парзовали и са чупили краката и ръцете. Над 150 души софиянци са посетили Пирогов. Затова излизате с молитва. Господи, опази ме, да не се подхлъсна, да не се препъна, да не падна, жив и здрав да се прибира. Толкова е трудно. Не, ама не се сещам. Това е същото и със сядането, и аз. Усекна нещо да взема, сложа го остана. Викам, Господи, извинявай, моля те, освети го, но то вече го стана. Трябва да се научим, да имаме навика, навика да се молим. Добре, има ли други въпроси или нужди? Еми, ако няма, да се изправим. Господи, слава да бъде на името Ти и благодарим Ти за Твоето Слово, което е дошло до нас. Ето, с влизането Ти в синагогата, Ти започна да изцаряваш, да развържаш, да освобождаваш насилваните от дявола. Ние знаем, че Ти обичаш тия измъчени души и особено Те молиме за обладаните души. Такива обладани, които са притиснати от шизофрении, от други болести, от различни демонични нападения или внушения. Молиме Те, Господи, за тия деца като Кристина, като другите сестри Емилия и Кристина, моля Те да ги помилваш, да ги развалиш, да ги освободиш от насилието на дявола. Много пъти сме принасяли молитви за тях и Те молиме Ти да подействаш, да влезнеш в нашите събрания и тия бесове да напуснат телата им и домовете им. Молиме Те, Господи, за малкия Теодор, температурата я свали, огницата, заповядай на огницата да освободи Теодор. Амин. Температурата да се нормализира. Молим Те за брат Димитър, който си отиде. Също има температура, той се притесни, че е студено. Моля Те, бъди с него и нормализирай и премахни това заболяване, микробите на грипа да и бъдат изгорени, унищожени и той да бъде изцерен. Молим Те за всеки един от нас, Господи, да ни пазиш по пътищата, от пътно-транспортни происшествия, да ни пазиш, да не се подхлъзнем, да не паднем, да счупиме крак или ръка. Ти да ни пазиш и да ни помагаш, но и ние да бъдем внимателни. Бъди с нас, пази ни, помагай ни, Господи, слава да бъде на името. Молим Те сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Молим Те, Исусе, Сине Давидов, помилвай ни. Ето, дошли сме при Тебе. Имаме нужда да ни утешиш, да ни насърчиш, да ни изобличиш, да ни помилваш, да ни цариш и да ни спасиш, Господи. Помогни да опазим вярата до край, за да бъдем там, където си Ти, заедно с Твоите ангели и свети, там да бъдем през вечността, помогни ни да опазим вярата си до край. Господи, молиме Те за уния брати и сестри, които са насилвани от дявола.
които лукавия ги лъже да напуснат църквата, лъже да направят това или онова. Молим ти за такива, които ги мами, че ако си отидат от този свят, ще им бъде по-добре. Молим ти за такива, Господи, особено младежи, да ги развърши, освободиш от насилието на дух, на смърт, на самоубийство. В името на Исус да напуснат телата им, духовете им, душите им и да настане мир и радост в техните души. Господи, слава Тебе! Молим Ти за ония, които са болни, за тази жена, която е болна от варна, от рак. Смамри демона на рака и тя да бъде развързана, освободена и царена. За Твоя слава и Ти ще прославиш името Си. Молим Ти за Калинка от Добрич, изцери крака и Господи, изцери крака и лекарите не могат да открият никаква причина, а страшни болки. Моля Те, не допускай, Господи, да се увеличават тези болки. Ти си мощен и силен, да я изцериш. Благослови, Господи, и роднините им, и близките им във Варна, в Добрич, в Балчик, също Калинка от Балчик, Йосиф от Балчик, сина й, дъщеря й, децата, внуците й. Докарай, Господи, тая жена, която се занимава с магиосничество, до покаяние, за да погине душата и там в между нейните роднини. Слава да бъде името Ти. Благослови тия жени, които се молихме в Правец. Помилвай Мариана, развържи ръцете и краката й от този демон на артрит, който е сковал цялото й тяло. Дигни от леглото, за да си прослави името Ти. Милост, Господи, за всеки един от нас. Милост за нашите роднини. Милост за нашите брати и сестри. По дух и по плът роднини, където и да са, бъди с тях, милост за нашите братя в Виена, в Финландия, в Швеция, в Америка, в Франция, където и да са по лицето на земята, наши сънародници, пази ги, Господи, и помагай им. Пази ги и помагай им да не се отклонят от пътя на вярата, за да наследат вечен живот. Молим и Ти за тия двама мъже, които бяха, вярвам, че вече са освободени и развързани от този дявол на хомосексуализъм. Развържи ги, Господи, за да могат да създадат семейство и да бъдат свободни. Аз Ти благодаря за милост, че Той изповяда, че не е спал по цели нощи и сега спи спокойно. Моля Те да ги развържиш и да ги освободиш. Молим Те за Красимира. Помогни да се приближи по-близко до Тебе, Господи, и освободи я. Да се отврати от алкохола. Молим Те също така за парализираната Миглена и сина Иво с психически разстройства. Ние знаем, че тия психически разстройства са бесове. И затова Те молим този бяс в Иво да напусне тялото му и Иво да бъде развързан, освободен и целен. Помилвай ги и благослови ги, Господи. Моля Те да минеш през телата ни, души святи, от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни, през всички органи и системи, да ни цариш от всяка болест и от всяка немощ. Помилвай ни, благослови ни и цари ни с нас и в нас остани. Молим Те, Господи, ето апостол казва, че във верните му ще се всели Христовия дух и ние отваряме сърцата си, отваряме къщите на сърцата си и Те молиме, Исусе Сине Давидо, Твоя Христовия дух да се всели в сърцата ни, Амин. Да се всели в домовете ни, Амин. Да се всели в църквите ни, Амин. И да се разпръснат нечестивите, Амин. Злите сили, злите паднали ангели да бягат
от телата ни, от домовете ни, от църквите ни и да върват там, където Ти си им определил място. Помилвай ни, Исусе, бъди с нас и ръководи ни. Ето, оставяме се в Твоите ръце и сега ще Ти се помолим, Отче Свати, и прави ни с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се моли и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свята името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашите човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святи и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и възлезе на небесата и седи отясно на Отца, и так ще дой със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има края. И Духа Святия, Господа, животворящия, който от Отца е схожда, кому се покланяме и го славим, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чака възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Има ли откровения? Ако няма... Господи ми прости, не мога да си спомня в коя глава Бог дава на Мойсей 10 заповеди. В Изход беше и в Второзаконие, ама... Ето го, Изход 20, не убивай. Къде? Ето го. Коя е първата заповед? Коя? Първата. А, първата. Аз съм Господ Бог Твой, който те изведох из египетската земя от дома на робството, да нямаш други богове, освен мен. Това чух за двамата... Обладани. Първо, да нямаш други богове, освен мен. Това е за двамата мъже от Астрия. Да. Тия двама мъже не няма други богове. Не, един беше от са от мюсюлмански семейства. И те искат да се кръстват. За съжаление, във Виена свещеника не е пожелал да ги кръсти. Българският свещеник казали ми, трябва да си намерите кръстници. Ами единия кръстник на един, а после другия кръстник на другия. Те са двама българи там. Непременно трябва да има семейство, кръстници, нали, такива. Важно ли е? Нали, аз питам, той е свещеник. Апостолите търсиха ли кръстници? Ели ги кръстава. Дома на Корели казаха ли? Я да се намерят кръстници тук за дома на Корели. Вярваш ли? Те трябва да го, те искат да напуснат исляма,
и да приемат Господ Исус Христос. Къде са тия хора? Там ли Моля? Са сега? Във Виена ли? Във Виена са. Да, те трябва... в събота дойдоха специално за нашето събрание. Еми, за самолета и обратно. Трябваше събота да бъдат кръстени. Да дойдат тук. Не, както са дошли да ги заведем на кръщение. Ема, те вече тази домина. Да. Те дойдоха само за събрание. А трябваше да отидем до Виена. Ами... Ви сега, ако попаднат на някои баптисти, те ще им кажа, трябва да бъдете спасени, па тогава трябва да минат години, па тогава ще ви кръщават. И ако падне самолета и умрат, не кръщите. Видиш колко искрено изповедта на Петко, той се разплака. А то ми беше удобно да свали шапката, защото отзад имаше такова. Е, защото имаше... Господ да ги благослови. Такива, какво беше? Опашка. Опашка. Да, те много мъже имат. Има и свещеници с опашка. За Мариана е правец. С тия левити. Така, кажи, брат, ти ще това за Мариана, правец брат Петре, имаше на времето, сега не съм ги виждал, стъклени фруктиери на стойка, като на чаша за вино. Е така стъклена и вътре виждам плодове. За момент само се върна. Ами хубаво, тази жена казва, че е добра жена, ама плодовете. И миналата година чух това нещо и сега ми се припомни. Две думи, три. Грипа е демон. Еми ето, огницата е демон. Тогава не е било грип, а е било Температурата е на лечението. Само, че има микроби. Демона си има, придружава някакви микроби. И аз от миналата година топи така, като чух това нещо, викам, ще го пробвам, нали? И като аз си чувствам, когато почва да ме обхваща това нещо. Просто не съм нещо, не ми е било основе. Издърш едни тръпки, ама не като ти ред, когато се молиш, и сега като се молиш, за да изцеляваме, едни топли тръпки минават от главата по петите. А едни студени такива почвам да ме втриса и тогава почвам. Господи, прости и греховете ми и почвам да го гоня. Това правя, това мога. Ама от мене само, от друг не. Добре. Бойче, защо стоиш право? Другите се едно ли? Може да има нещо да каже. Има ли друг някой нещо да каже? Ако не има, да си изправиме. Господи, слава да бъде римито ти, молим те за Бойка, която обикновено закъснява. Помогни и да се мобилизира, помогни и да се стегне, цари бъбреците и цари тялото и цари душата. Молим те за всички ония, които сме дошли с някакви нужди, помилвай ни и цари ни, да си тръгнем от тук живи и здрави. Помилвай нашите роднини. Молим те сега, бъди се с нас, Господи, и тази вечер, и тази нощ, опази ни. От Сатана, от Духа на Антихриста, подари ни мирен и спокоен сън. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. За домовете ни. Амин. За чадата ви. Амин. С църквата му на това място. Амин. За църквата на Господ Исус Христос в град София. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.